Благословен ден на всички желая. Нека Бог да ви благослови изобилно в името на нашия Господ Исус Христос. Бъдете изобилно благословени. В Притчи 14 глава, 12 стих е написано така: има път, който се вижда прав пред очите на човека, но края му води към смъртта. Забележете, Словото казва, че вижда му се на човека, че е прав. Значи той не е сигурен, не е уверен дали този път е прав. Но му се вижда, че е прав и върви към него. Но Словото предупреждава, че този път води към смъртта. Знаете ли, Божието Слово говори за мъртвите дела, от които човек трябва да се покае. Никога човек не може да продължи във вярата си, ако първо не се покае от делата си. Истински човек, който не се е покаял, той не може де-факто да продължи във вярата си в Христа Исуса. Неговите пътища не са ясни, неговите пътища не са истинни и той не е уверен в пътя си, но му се вижда, че пътищата му са прави, по които върви. Знаете ли, в Евангелието от Марк, Словото казва, че Исус, когато започна своето служение, той започна с тези думи: покайте се и вярвайте в благовестието. Знаете ли, ти не можеш да вярваш в благовестието на Исуса Христа, ако първо наистина не се покаял от мъртвите си дела. Няма пълна вяра, няма истинска вяра, няма продължаване на вярата, докато първо не се покаеш от мъртвите си дела. Затова, че един непроменен ум, един непокаяващ се човек, който няма променен ум, той винаги казва така: това, което сега ще направя, каква полза ще имам от това? Това, което ще сторя, какво ще имаме ние от това? Това, което ще направим, какво ще придобием от това? Но истински покаяният ум, истински промененият ум винаги казва: това, което направях сега, ще прослави ли Бога? Това, което ще сторя, ще отдаде ли слава на Бога? Това, което кажа, ще прослави ли моя Господ Исус Христос? Истинският покаян ум винаги постъпва по този начин. Той винаги търси славата за Бога. Той никога не търси своите си амбиции, той никога не търси своите си желания. Затова пътят, в който ти поставяш своите амбиции, своите желания, е път, който може би се вижда за теб, че е прав, но края му води към смъртта. Не всеки път, който се вижда за нас прав, е прав и пред очите на Бога. И Бог предупреждава в своето слово, че този път, който се вижда в твоите очи за прав, а не е прав в моите очи, такъв път води към смъртта. Затова, скъпи братко, както Исус Христос предупреждава някои църкви в Откровение чрез своя апостол Йоан, бъди ревностен да се покаеш. Онези, вика, които аз изобличавам, онези, които аз обичам, вика, изобличавам, вика. Затова бъди ревностен да се покаеш. Бъдете благословени.